И здравейте хора, отново сте в канала на Кристиан Генов. Днес ще играме една друга игра. Само ми погледнете парите обаче. Але признам си, не съм купувал нищо, но реклам съм гледал и ми гледате парите. 900 пари съм изкарал. Добре, това не мога да го вервам. Това е супер. 1000 пари от едно ниво. Това съм го казвал. Аз съм чувал хора с 2000, но гледайте. Не мога да го явно. Мога ли? Не мога. Явно сама съм изпитам. О, погледнете колко съм изминал. Вау, погледнете колко съм изминал. И този скин съм го получил, да. И аре, и 1000, и супер. Остава ми още 500 и съм добре. Това ми е за сега най-рядкия скин. Ако трябва съм честен. Скучно. Искам да съм по-бърз, аз мога по-бързо да съм по-бърз. Така. Имам малко бролери, защото аз преди играх тази игра, но вече не. Преди имах толкова много силни бролери, но вече не. Аз я спомням миналата игра. По-миналата, когато аз я играх, бях на 5 и я играх и се умрях. Е така, пускам я. Трябва да гледам реклами, ама нема. Защо? Няма да се предам. Така, сега. Нека да започва. Изпука. Така, сега. Хопа, ох, добре, че имах защита. Защото не ми се гледа с още една реклама. Добре, че имах защита. Добре, че имах защита. Опа. И биди допа. Напишете ми долу в коментарите дали сте фенове на Криската. Аз съм фен. Дори и аз заради него ще направих канала. Наистина, заради него ще направя канал. Дори мога да ви покажа снимки на Viber, ама не. Вече мога да ви покажа снимки на номера, истинския номер. Мога да ви покажа, че го нямам, това е магнит. Охо, паричките ми идват. Паричките, ясно. Печела. Не. Виж, една реклама. Тая е тъпа момическа реклама, нали? Така е момическа, нали? Але това не го чака. Със сигурно ще бия от един удар. Да, знаех си, че ще бия от един удар, да. Бях сигурен, че ще бия от един удар. Това трябва да го махна тук. Добре, махна го. Така. Хопа. Извинете хора, че играя, просто ми е малко забавно. Але няма да играем. Така, нека сега да започваме истинската ми игра. Магнития. За хора, където си искам. Юпа! Ха-ха! Дайте ме бе. Хопа! Мали! 300 пари. Така, бега и трябва го направя. Хопа. О, този скин искам много да го спечеля в дясно. Много искам този скин. Не го намирам, поне имам бургера, който е рядък скин.
Напишете долу в коментарите дали е рядък. Чул съм, че е рядък, но не е много красив. Ох, тия реклами. Тия реклами не мога да ги понасям. Извинете се, гледате, ама просто не искам да го мирам. Заредих си една игра, аз съм много голям страхливец. Аз не съм зодия лъв, който си мисли. Изобщо не съм зодия лъв. Ама... Добре, и какво? Трябва да го преместа тук. Искате да се излагам, така ли? Окей, разбрахме напълно. Имам колко процента? 15%, така че скоро трябва да спирам. Трябва бързо. Колко секунди трябва да чакам тая игра ми презаради. Ох, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go, yes. Нека сега да го направя. Yes. Благодаря ви много, че го направихте. Така, магнит имам аз, ще се страхувам от нищо. Тук никъде отива. Ключ! Yes. Не можах. Един ключ плащам. Един ключ. Не. Добре. Значи явно храстата не може да ме пребия. Винаги съм смятал, че храстата ме пребива, но явно не е така. То явно просто ми пречи малко. Така. Не. Нема повече. Не. Така. Ключ, аз. Не, въобще се не искам. Така. Колко неща има за пари. Нямам пари. Беги. Какво искате? Ама изчакайте да съм точната игра. Чакайте малко. Добре. Какво имаме тук? Опера. Так. Ясно. Охо. Много ключове ще събера. По-скоро с друго искам. Тук искам, да. Не. Поне това работи ли тук? Трябва да работи. Не работи, бате. Добре, хора, мисля да приключвам това видео. Чао, хора, мисля да приключвам това видео.